Хайде, Майя. Стоп сега. Обърни се. Обърни се. Насам, насам. Ходене. Браво. Хайде сега тичане. Стоп. Спри. Обърни се. Тичане. Лекувни. Браво, Майя. Хайде сега сядай. И е Даниел. Хайде, Дани, ти си. Ходене, Дани. Малко по-бързичко ходене. Така. Браво. Стоп. Обърни се. Още едно кръгче ходене. Браво, много спокойно ходи, да. Стоп сега. Тичай, Дани. Внимателно. Да не се нараниш. Стоп. Обърни се. Тичане в другата посока. Браво на Даниел. Добре, още едно кръгче, щом не си се изморил.